цял ден ловиш, а накрая идваш и си пребереш. Давай един кой имаш още. Един кой те гледа още от брега. Е го края. Так. И цялата лодка на куп. И пиявици имаме, и пиявици имаме. Ще се лекуваме. Чего ли били още? Да, няма време. Е, как да те снимам в момента, като се надубил, бе? Не, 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 не. Я да видим къде са лошите, лошите къде са лошите. Марко, сега си прибира. Това ще метна отзад. И до вечера Марко ще занесе вкъщи риба там. Чакай, чакай, чакай. Ето я! Пиявицата! Чакай, че ти закачила. Ето. Марко, тук внимавай, това мога да клъвне. Ето, затова е дошъл Марко на язовир. Имаш пиявица там. То Марко избира. И сега на брега ще ни чака някой да каже дайте си ни рибата. Ние си го снимаме. Да си го припознае! И усмивка, усмивка, усмивка!